като тръгнем да започва играта, тогава ще... Еми аз я започнах за дъра. И здравейте хора, аз съм Тео Бъргет. Тук с мен се проема надолу. Интро. Дел. И? И Хикс, Мега Хакер Хикс. И днес си играем Мегларс. В сървъра, който няма да бъде в описанието. Поне в това на Емо. Да, значи... Накрая и теб Мегларс- ще махна от описанието. Казва се mc.eglars.ru. Да, бе, Добре, шегувам се. Russian Kit. Шегувам се, значи няма да бъде, нали, описанието. Ще бъде канала на Емила там. Нали, Емиле? Мгм. Ето, той сам потвърждава, А съгласен. това няма да е. Хо-хо-хо. Ами, на мен? Да, твоя няма да е, ти не снимаш. Да, Не. не, изрязал съм някакви клипове, вече аз не снимам. Добре, ама все пак ще Добре. ви изпратя канала на Боби да видите колко гадни клипове А, снимам. не ми ги, аз искам да си ги скрием, ама мързи. Да. Ние сме аз аз чакам не виждам. Те очакали... Аз не виждам Боби. Аз не виждам нито. Аз не виждам и двамата. Дайте ми блокчета. Блокчета! Блокчета! Да, аз не си взех кита. Добре, добре, на те, че си го взема. Аз сега ще апгрейдвам Неща на бе, Тео е умен. Да изпи. Тео не е забраван по-скоро. Да. Все едно аз съм. Добре, аз ще сложа един-два слоя такова сандстоун. Защо направих така? Аз изхабих блокчетата. И се надявам клипът да ви хареса. Някой ми пише... Оле, как си хаба блокчетата на празно? Надявам се тази поредица да ви хареса повече. Поредица. Не, това няма да бъде поредица. Добре, клипчи. Молодец. Това Аз- клипчи да ви хареса. Аз казах, че няма да е поредица и не ми стигнаха блоковете. Ми върни се, аз сега имам достатъчно айдън. После Ти как май да снимаш на всички на две, на това от двама човека, Ела, четирима, това от един човек. Аре, бе, вилиджера ще го вземе, нали вилиджерите имат такова. Тео, аз човек аз докато стигна до това място. Тео, честно казвам, че ми даде 6 блока. 16 ти дадох. Да, ма докато стигна догоре ми станаха 6. Добре. Боби, имаш ли 10 голд? Имам 10 гоща, ще Няма ли да ми дадете блокчета? Аз събрах 20 голд, обаче дадах 10 за такова. Тоест първите 10, които са, ги такова. Тео е от 10 голд ли искаш? Трябват ми още 2-3 блокчета. А си... Паднаха цвета. О, да, бе! Аз можех да падна и преди да се взема кител. Емчо, аз сега имам 54 блока. Искаш ли Какъв ги? късмет спълнам отгоре. Искаш ли ги? Не. Добре. Ама стига си правил пътища през такова. После някой да го щупи, няма да съм аз. И аз нямам за килк. Аз ще си направя такова. Ще си направя само един Iron Man. Аз съм втория на Gold Generator. Аз съм първи на той. Ама аз не съм свършил. Тео, ето ти е. Ма това няма смисъл да чекалим за Gold Generator. Ето ти. Ма взех го вече, аз вече си изхъбих 20 голд без да искам. Хора, аз ще стоим много време тука. Аз даже ще апгрейд на генератора на центъра. Ако те убият. Дей! И ми апгрейднах. Ама, Чакай, бе. дай поне 20 диаманта за нашия тука, бе! Ами аз апгрейднах това тука за 20 диаманта. Гати лудио! Ами човек, те не идват. Ми така ще изкараме повече диаманти. Ето на макс левел. Пребих Някой ми даде XP. съм аз. 15 XP е така. Не, то диамант генератор няма да го апгрейдвам на макс. То колко диаманта трябват? Значи, Дай 20 после, които... за да значи не трябва за да разходи. започне 10, за да апгрейднем още 10, значи ще съберат 40 диаманта. Аз... Да. Да изпия ли блист? Не, Тук ако скоча мога да падна. Копирай преди да те наби. Оба, нищо не съм казал. 20 голд игнотчета, направи го на това. Ще чакам за колко голд да чакаме? 100 голд.
Добре, аре ще апгрейдне този генератор. Чакаш пуста. Апгрейдне ги този генератор на Макс. Вижте пак. А така ще събираме бързо диаманти. Да, оттам. ще дойде гад, ние си събираме тука и ще ги... Ами, какво е? На нас... Защо не апгрейдваш нашия генератор? Ясно. Така, за да може от тук да събираме по-бързо, така и... Ти си голяма будала, бе. Имаме по 10 пъти до там само за 2 диаманта. Голяма будала. Не ме мъквай, бе. Като съм будала, няма ще умра с диамантите. Ми умри, аз ще отида. Така ще се докажеш. Ми, добре, аз сега събрах 41 диаманта. Окей. Ама няма да дойдеш да апгрейднеш, нали? Не, точно това права. Да, бе. А, не, бе, те уния са на макс за твое сведение. Аз ги баритах на макс, защото сега случайно и нашия ще е на макс. Две сърца и половина. Ако умреш, ще гръмне. За малко, мръдай. Да, бе. Аз събрах 60. Аре бе, искам да го апгрейдна! Аре сега мръдай, сега виж на макс. Да, сега си ти, нали? Ми да, нали, аз го казах. Ама защо ти трябва да си постоянно там? Първи. Не знам. Ми що би трябва да е първи на God Generator? Аз просто си Аз казах. съм първи, нямам съм първи. Човек, аз просто си казах, че съм първи. Ма ти... Та игра въобще не си казвал. Напротив, казах, когато Боби каза, че когато ти каза, че ще си втори на God Generator, аз казах, че съм първи на Diamond Generator, ама ти не ме чу. Аз съм втори на Diamond. Винаги е така, им чуе първи на двато, друг... Ти си втори. Да. Просто трябва да се заплюваме, бе, хора. Еми, така ще не. Ох, аз нямам блокчета, аз стоим за блокчета. Аз имам Аз имам 27. блокчета. 28. На ти блокчета, Боби. Хвърли. Къде си? Е, там. Не, остави, остави. Късно. Добре, аре, аз съм с 32 диаманта. Да, божке, боже. Трябва ми айран. Аз ти отдавай тя, Чакай малко. Ела, бе. Не, Боби, чакай, не. Вземи то стак, бе. Аз ще стоя да апгрейд на Diamond Generator. Ти, той. Е, пак така. И сега ще го взема. Чакай, ще забера 52 диаманта за Ей, тя God ще Generator. Нема, не. Ай, вземи. Не, бе, не вземи диамантите. Пукнат диамант, не съм ти взел. Защото за да го апгрейднем по-бързо. На мен ми трябва 20 диаманта за голдката. Ма аз нали точно това събирам в момента. Ами... Добре, аз ще апгрейдна голдана. Оня пич чакалише на това. Еба. Добре, нашия голден генератор е на Max. Дарзибол, убиха ма заради вас. Как Ами... Не сме ти казвали да отидеш, не? Знам, аз чакали на... не те очакали. Не, Ей, чакали. Добре. Онята пак само да дойде. Как ще му чакали? Те са хипер много там. Ами да, именно затова. Затова трябва първо, Колко апгрейдна там, бе? за да може да вземем по-бързо и... Аз го Нашия не апгрейднем. е на макс левел. Напротив. Не е на макс левел. На макс левел. Не. Човек, не го апгрейднах случайно, просто е така. Апгрейднах го, за да може по-лесно да взимаме диаманти и по-бързо да ги вземем. И те по-лесно да вземат и те. Ми да, и те по-лесно, но то тука, ако първи вземеш диаманти, си почти спечелил. А ние точно първи спечелихме диаманти. Не, точно първо. Опа! Събрах 32 диаманта. Там да стана. Ама гъ, той Iron генератор въобще не е апгрейднато е. Аз събрах 32 диаманта. Добре. Аз пък не съм там. Боби, вземи 40 голд. Да ти го дам ли? Да. Ето. Трябва ми 40 голд за генераторите. Значи, армор, китка. Ах, колко бързо се събират. Добре. Аз даже събера малко голд за голден епилки и после... После почвам обсидиан да го граждам яйцето. И хора, ето така, по този начин... По този начин хора протича всяка игра. Ще имаш ли някакви диаманти? Не. И аз. Нормално. Аз имам, защото съм на средата.
Ама не говоря ти. Така ли? Да, така. Матео, ти си Защото имаш... оня дет чакалеше там умре. Боби, не взимай диамантите на Тео. Добре, само ги гледам. Добре, как Тео, там си има твоите 32 диаманта, ще си стоят. Малко... Аз може да умра са. Човека... идваме на помощ. Ама... Тя ме видяха и побягнаха. Така ли? Тео, запомни колко диаманта си взел. Трябва ми е ран. Тео, колко диаманта си взел? What? Той е някакъв хак. Тео, колко диаманта си взел? От кое? Палм? Да, 32. 32. Мгм. Добре. Вече са повече. Ох, мъгъле. Добре, Ще човек, ги като се изхвърля или върнеш... ще дам на някой? Ще ги изхвърля или ще дам на някой? Не, човек, като се върнеш, ми ги дай. Не, че аз ще ги взем, само ми ги дай за малко. Вземи си диамантите от там и с... Чакай малко. Те ще взема диамантите и ще дам после 32. Ще стане по-лесно. Аз съм тука. Добре. Чакай, да я забирам 32 диаманта, че ги дам. Ела, придай ме генератор. Аз имам 32. Да, ама ние говорим Не, за нямам ред блокове. тук. Чакай малко. Ето. Чакай бе, сега аз събирам, мрътни са. На. Не тия! Нали? Оле, миле! Ма тия за твоите диаманти! Ние... Аз... Ама ние нямаме ред за средата! Ние имаме ред за този генератор, всеки по 32. Как не си? Така че ела да ти дам 32 диаманта. Злато! Ето. Те си твои. Така. Аз си купувай брони, дири, бири, 100 джири. Аз имам 3 обсидиан, който няма да слагам се. То. Не кой. О, и то. Защо? Добре, аз стим към средата. Аз съм на средата. Идвай, бе. Не ти се получи, май. Аре, бегай. Тимч? Не, омага паднаха. Видяхте му как това... Пък аз виждам някакви деча умрат. Чай, ма Боби! не, аз по-добре да се вмитам. Не бе, Боби, стой там. Трябва да ми пазиш, аз нямам нищо. Да си взема... Но тези деца ще ме победят. Фак. Аз не знам колко диаманта бе. Паднах заради да, Енчо! Няма да слушам повече. Боби, Аз умирам от тея. Енчо, никога повече няма да слушам. Аз умрях от... Боби, стой там, няма да Не бе, не ми взимай диамантите бе. Аре бе! Той бутна и двамата. Ще ти ги дам. Не, дай ми. 22 диаманта, 22 диаманта. Аре бе! Ти ми... Дай го! Кое? Той диамант, който взе. Фани си ги, бе. Айде, баби, идвай да събираш. Добре. Ох, трябва ми торта. Те Защото взема искам после диаманти. да ми е малко сладко. Аз си сядам. Той ти сега ти, какво си купи освен броните? Обсидиан. Не бе, с диамантите. Нищо. Пазиш ли си ги? Да. Аз събирам за кирка и лъкти. О, базик тук. Значи 13 обсидиан. Къде бе, не бе? О, ма нямам, аз нямам кирка. Ей ти на теб. Ей ги на теб, аз ще ходя на спауна. Добре, обаче аз пък също нямам кирка, но ей сега ще си купа една. Добре, те лара на спауна да ходим. Изчакай малко, само си купах кирка. Добре. Не е зле. Добре, Те лара на дай да спауна. обграда такова. Чакай да обграда таковато. Яйцето. Кое? Гошо ли? Ох, те нашите пътища тук много ма нерват. Ами, не съм сигурен. Добре. Дай. Ала аз съм на центъра с диаманти.
И няма никой. Аре, чао, аз не мога да такова. Добре, чао. Аре, чакайте, вземете ми диамантите, къде са? Добре, дай ги на Тео. Дай ми ги! Дай ми ги! Точно за теб съм, бе! Ето съм диамант. И едно еранче. Аре, Аре, Тео, станахме. Чао, баби. надявам се да спечелите. Чао. Добре, бе. Тео, станахме само ние двамата. Сега имам за лък. Добре, те са. А на мен, значи, колко диаманта? Ти трябва за лък и за кирка общо 52, нали? Да. Аз имам толкова. Зал. Само да не падна. Чакай, нямам никакъв айрон. Човек, някой е заобградил се айрон пътя. Еми, да? Добре. Ти си го заобградил. Аз искам да сложа още обсидиан. Обсидиан. Поинг, поинг. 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 Стига. Ти ли си на дъма дженерейтката или аз? Ти трябва да си. Чакай, ма ти колко диаманта се отбави? 20... колко? 20 няколко. И ми станаха 44. И си купих най-хубавия лък и сега имам 36 от някъде, не знам откъде. Добре, значи аз сега искам да взема малко. Трябват ми. Аз имам най-хубавия лък, най-хубавата кирка, най-хубавия меч. И брони. И брони, да. И аз съм така. Чакайте, трябва ми малко голд. Имам 44 голд. И ми трябват малко диаманти. Аз имам 16 диаманта. Искам да си купя една легендарка. Добре. Какво да си купа с 100 голд? Стрели, обсидиан или... Оле, да, то ни трябва голд и за такова за стрели. Еми, обсидиан. Че това яйце просто ще гръмне от обграждане. Само някой да е тръгнал да скача, как ще му да... Няма да знае кой го е докоснал. Добре, 24 бърджоли ще ми стигнат. Е! На А мен ти ми искаш ли трябва- да сме блю? Да. Ама все едно. На чак им разрушиха тълвато. Фуд. Така. 19 легендарки, а 19 голден кепоки ще ми стигнат. Да, бе, легендарки. Мидо? Къде толкова дъма? Еми той. Аз си взема една легендарка. Още една. По-скоро. Трябва да кажем. Защото аз от Ти колко спална бях легендарки имаш? 2. Спална. И сега си купа още една. Ще имаш 3. 3 легендарки. Искаш ли едната? Да сме 2 на 2. Добре. Ама ти колко имаш? Една. Ето. Абе, това е езеро ма нерви да го прескачам. Ми трябва още малко стрели. Искаш ли да ти купа? Да, може. Добре. 44 ще стигнат ли? Да. Секунда само, че се смесиха с моите. Къде си? Абе. Ето. Голдец. Оп. Май имам всичко най-хубаво. Та и аз. Ама ни трябва още обсидиан.
Чакай, искам да взема аз голд. Добре. Аз обгаждам колкото Ма човек, може. може да ги нападаме. Ако искаш, дай да нападнем сините. Защото, нали, и без това им е разрушено яйцето. Ако успеем да ги спукаме отдолу. Айде. Добре. Имаме достатъчно обсидиан, така че чао голд. Чакай, аз нямам блокчета. Да ти метна ли? Да. На ти един А те стък. тук има стълби, ама свин. Мех. Добре, значи сините са ей там. Къде? Ей там. Чакай, че тук някой може да падне така. От тук им виждам кораба. А, добре, я реконцентрирай там. О! За мен са горе. О! Епчо! Абе, и си похуй. Аз съм Ай, при... падни бе! Аз съм при сините. Аз убих някакъв червен, дето стреляш. О, майко, за малко да падна. А, мириш! Yes. О, и той пусна диамантите. Yes. Тук ли е втори? Емо! Техният генератор е на левел 2. Атич! Ще им го апгрейдна. Апгрейдни. Аз ще ми... Чакай, даже събера един стак, за да имаме още по една легендарка. Аз мога да си купа още една. Ами аз... И да, си купих още една. И ми трябват още 4 за още една. Може 4 диаманта за още една. Да. Добре, ти си вземи там 4 диаманта от сините. Такова, аз сега взем 2 легендарки напълно. Чай аз да хапна една златна. Ке се редженнем. Добре, къде е тоя син? Трябва да ходим на някой остров веднага, защото тук могат да ни бутнат. Ами аз видях на червените къде е. Тъй че аз се предлагам там да отидем. Червените са срещу нас. Срещу син. Нашия остров къде е? Ние сме... Кои сме? Там. Зелени. Червените са срещу сините и Аз там. ще да кажа да нападаме зелените. А да, червените са срещу нас. Мгм. А блю къде са? Дато блю е твото. Мгм. Ама един син не иде се крие. Един червен! Давай, снайп. Дай, бърз снайп. Бързо стои на центъра да не ни бутнат. Ох, майко, колко диаманти. Не са ни важни. Те е бързо на центъра. На центъра съм. Давай, ожесточена борба, кой ще го оцели? Да отидем ли да му скочим? Айде. Чакай малко, не! Пази се, че това по-рано стреляш. Атка. Може и да е бил някой друг. Не, то стреляш. Майко, гледай колко много стрели сме изстреляли тук. Не бе, тайно. Аз отивам и им чупа яйцето. Помощ! Емилен, на това му лагва. Давай, атка. Не! Човек ще ме бутнат! Добре, аз бутнах един. Те разрушили ми яйцето, бро. Аха. Къде Друг са? умря. Остана оня третия, дед го убихме в началото. Сега, къде Ега, аз дойдох? някого убих. Не, на отново. този остров. Къде дойдох? Ама той очевидно скрие някъде и другия син също скрие. Тя представяш ли си да са на нашия остров? Али, може ми, те се може да ни рушат яйцето.
И ла... Еми, дай да одим. Ние къде сме? Ние сме зелени. Може и да са скрити в базата на жълтите, ама... На колко диамонти. Айде. Let's go. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Тен. Не, няма. Няма. А къде се крият тия? Дон Кихот. Може да са в на жълтите такова. Искате Тео, да отидем до на жълтите? Имам почти 2 стака диаманти, чакай. За още 4 легендарки. Уау. Майка ми даде обяд преди 2 часа някъде. И сега, като си пипам яйцата, са някакви студени. Яйца. Ми даде А, ми обяд яйца с ти е яйца. дала яйца, да. И хора! Ту... Оба. Веде! А може ли и на мен малко от тия? Не можеш. Лакуми! Ми да. Да пак. А ти си бил голямо лакуми. Не. Тео, ето го там един! Къде? Знаеш Ами аз какво го изкарах? бутнах. А, не. Да, бутнах. Знаеш как ми изкарах? Ето го там един! Тео, ето ти 2 легендарки. 2 легендарки. Тео! О, синя, да. Ето ги тука. Изчакайте малко хора. Хора, тук сме. Тео, видя ли го? Не се е показал. Добре, да лифт. Не, така той ще спечели, а не бива. Но той не е в играта. Нещо. Напротив, в смисъл, той може да се е крил в неговия остров. Емчо! Ето го. Падна! От бързане падна! Плюс 65 коинс ми даде на мен. Слапам една ябълка и съм ятам. Виж толкова. Така хора. Хора, даже до сега да размъжа гледате, за да ми горе да се кога че гледате, а чакай на чао.